L'Oréal Professional е звездната марка за фризьорите. Името ни е гаранция за качество, вдъхновение и професионализъм навсякъде по света. Днес, през 2014, отиваме една стъпка по-напред. Поставяме във фокуса клиентите и заедно с фризьорите им помагаме да открият звездата в себе си. Успехът на кампанията "Постригахме цените" доведе до международно признание и влезе в световните Best Practice на L'Oréal Professional. Март 2014 стартира третият ти сезон. Отново насочен към това да помогне на фризьорите в България да предложат уникални предимства на своите клиенти и в унисон с новите ценности на марката да им предоставят звездна грижа на достъпни цени. След малко пред вас на сцената ще се появи едно име легенда от международните подиуми – самият Бертрам Кайнцнер. За световната фризьорска общност неговото име е синоним на най-високи стандарти в професията – съчетание на занаят, артистизъм, вдъхновение и познание. Всичко това всъщност е в основата на H-Cube – международна организация на L'Oréal Professional за подстригване и стайлинг, учредена и в България през 2013 година.